Здравейте! Казвам се Десислава и вече повече от година съм част от лекторския екип на курса Programming Basics. По време на курса ще имате възможност да развиете своето алгоритмично мислене и ще научите основни програмни концепции. В предстоящия курс ще имате възможност да изберете между три езика. Един от тях е Java. Езикът е лесен за изучаване и перспективен в професионален план. Java е една от най-популярните технологии в последните 20 години и е силно развита. Езикът Java се развива непрекъснато спрямо развитието на технологиите и поради тази причина е затвърдил своето място в световен мащаб. Java определено е отличен избор, в който си струва да вложите усилия и време. Ако искате да се докоснете до програмирането с Java, може да го направите като кандидатствате за безплатния курс Programming Basics, който започва през месец май. Заповядайте!